Намираме се в град с много мостове, включително и такъв, който води за никъде. Градът, който е приютил на своя централен площад единствения в историята на човечеството паметник на Рокфест. Градът, в който местните могат да спорят до безкрай по два въпроса. Кой предаде Васил Левски? И какво да правим с покрития мост? Познахте ли го? Да, това е град Ловеч. А аз съм Даниел Цочев и ще бъда вашия гид в една вълнуваща разходка из най-интересните обекти, които можете да посетите тук. Дори да си мислите, че ги познавате, помислете пак. Някои от тях са придобили нов, атрактивен облик през последните години, благодарение на успешното съчетание на съвременните технологии с традициите и културата на региона. Намираме се пред първия мол на Балканския полуостров – покритият мост. Разхождайки се вътре, откриваме магазинчета за сувенири, всяко със собствен електромер. Някоя и друга работилничка, сладкарница и макет на града. Най-яркият символ на Ловеч несъмнено е мостът на Кольофичето, построен през 1876 година. След пожар, при който той изгаря почти до основи, претърпява редица метаморфози, за да достигне до днешния си облик. Мост на занаятите. Идеята на мястото е да даде пространство за изява на занаятчиите в Ловеч. Посетихме магазинчето на един кожар, който с лекота може да сътвори всяка чанта мечта пред очите ви. Промъкнахме се и в работилничката на един майстор дърворезбар и неговата съпруга, която се занимава с плетива. Това не е Марина Ловеч или някакво яхтено пристанище. Това е истинска водна сцена върху река Осъм. А зад нея, ето там, е една от най-големите атракции на града. 15-метров воден екран. Когато слънцето залезе, тук е време за шоу, но за това малко по-късно. В старинния възрожденски квартал Вароша се намира етнографския музей на Ловеч. Две красиви къщи от дърво и камък. Срещаме се с екскурзовода Пламен Ечков, за да ни разкаже за духа на мястото и за неговите традиции. Добър ден, да сте дошли. Добър ден! Заповядайте. Да сте здрав, о, здравец, благодаря. Нашият етнографски комплекс се състои от две къщи. Първата част, Драсовата къща, е построена в средата на 19 век, но в нея ние отразяваме как са живели богатите ловчари в края на 19 век. Това е един съобразен преход от стария начин на живот към новата западноевропейска мода. А втората къща, която е построена 1934 година, известна под името Рашовата къща, ни е подарена от последния собственик, учителя по музика Ненчо Рашев, който ни завещава цялото си музикално наследство. В нея пресъздаваме музикалния живот на град Ловеч през първата половина на 20 век. Това е най-големият паметник на Васил Левски в България. В квартал Вароша се намира и музей Васил Левски, където е изложена най-богатата колекция от лични вещи на дякона. Това място грижовно съхранява оригиналния портрет на Левски от 1870 година, както и неговата сабя, кама, малка печатничка, фалшиви турски печати и квитанции.
Средновековната ловешка крепост Хисаря също гордо се нарежда сред осъвременените туристически обекти в града. Крепостта придобива нов облик през 2006 година, когато е осветена и озвучена, за да представи на туристите по един атрактивен и запомнящ се начин своята древна история. Различни артефакти от древността могат да се видят в музейна сбирка Атанаси Васил Атанасови, където е изложен и впечатляващ културен пласт от праисторическо време, открит в Деветашката пещера. Ако решите да й се полюбувате, компания в нея ще ви прави колония от 35 000 прилепа. През последните години в Ловеч са реализирани редица проекти по оперативна програма Регионално развитие. Тук може да разгледате част от тях. Турската баня вече не е това, което е била през 16 век, когато е бил построен и този хамам. Някогашното място за къпане днес е виртуален атракционен музей на водата. Вечер градът се преобразява. Нали ви казахме, че ще се върнем за шоуто? Време е водната сцена, покритият мост и крепостта да оживеят по приказен начин в истинска феерия от светлини и музика. Историята и модерните времена се преплитат в една симбиоза, най-добре формулирана в заглавието на проекта. Ловеч – корени от миналото, мостове към бъдещето. Именно с него градът печели и награда за най-атрактивно иновативно културно събитие по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година. Община Ловеч е една от най-активните по програмата и работи усилено за популяризирането на града като туристическа дестинация. Наричат го града на люлиците. И въпреки, че сезонът им е отминал, докато се разхождаме в баш Бонар, си даваме сметка, че Ловеч, освен прекрасните барокови къщи и старинни сгради, има своето чудесно място за отдих. Ще дойдем пак, защото който е дошъл тук, винаги се връща.